Yo.
да продължаваме само единствено за юбиляра. И така, колега, динамика. Искам лично да те поздравя за твоя юбилей, понеже кака много те обича. Знам, че обичате и вашите внуци, деца. Бъдете живи и здрави и винаги така заедно. Много ви се радвам, така че искам да продължите този булс, защото ще го виждате за още много години напред. Искам аплодисменти за Чичо ми Илия, за юбиляра, за най-готиния! Още хубави песнички за всички гости, най-вече за юбиляра специално. Животът ми на чаша прилича на чаша с питие. Той пенлив е като шампанско и горчив като менте. Дали ще пази и обича човешкото сърце? Всичко сладко, много е кратко, а животът си тече. Всички сме гости на този свят, няма връщане назад. Дай да хапа, няма връщане назад. Дай да хапнем и да пинем, той ще ни остане, брат. За всички гости специално, най-вече за юбиляра. Еша. От работа вкъщи, от къщи на работа, така сме всеки ден. Дали си беден или богат, края ни е отреден. Нека да пинем за живота, такъв какъвто е.
на екс да го живеем и да любим от сърце. Всички сме гости на този свят, няма връщане назад. Дай да хапнем и да пинем, той ще ни остане брат. Всички сме гости на този свят, няма връщане назад. Дай да хапнем и да се натряскаме, той ще ни остане брат. Яжа Иван Градушката и за гостите от Лозенец. Продължаваме следващата песничка, колеги. Така. Специално за нашия приятел, за Янко Ерцева. За най-яката апаратура. Така. Яша. И за студио Янко Ерцева. Всичко е точно, всичко с качество. Чисто работят момчетата. Аз не знам защо съм жив, грешник ли съм, аз не знам. По цели нощи аз не спя, за да си върна любовта. Аз не знам защо съм жив, грешник ли съм, аз не знам. По цели нощи аз не спя, за да си върна любовта. Приятелю ти, чашката ми напълни, мъката да утежи в сърцето ми. Приятелю ти, фивката ми запали, мъката да утежи в сърцето ми. За всички гости специално! Ще се върне ли денят да си пак до мен, да те имам аз, за да си моя цял живот. Ще се върне ли денят да си пак до мен, да те имам аз, за да си моя цял живот. Приятелю ти, Янко Ерцева, чашката ми напълни,
мъката да утежи в сърцето ми. Приятелю, тия вивката ми запали, мъката да утежи в сърцето ми. И така продължаваме с още една хубава песничка от оркестъра, която се казва "Ако си една звезда", ама ако не си, не знам. Ме буди, а покани ме и нежничко целуни ме, да съм щастлив, поне в съня. Яшава Иван Градушката. Мърсиче. Защо? Как ще дишам аз без теб? Мислех си в този ден, бих продал душата си, но да бъдеш ти до мен. Как ще дишам аз без теб? Мислех си в този ден, бих продал душичката си. Родена, Албена, Албена, идвам си за тебе от Виена. Албена, Албена, само за любов си родена. Албена, Албена, идвам си за тебе от Виена. Живота продължава, купона е на макс. Взимам самолета за Свети вас. Изгубих си билета и сърбах самолета. Взимам въртолета за Свети вас. Айде, Ванка! Айде за юбиляра! Колеги, айде мажор! Tuko momenti, a me perdone un simu continenti. Ajde care, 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 ajde care, čim popare. Najbrosija tuko momenti, a me perdone un simu continenti. Ajde care, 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 ajde care, čim popare. И така, пристига една голяма пара, първа от юбиляра за оркестъра и поздравява всички гости и ги чака на дансинга. И къщата ти къща, парите ти пари, колите ти коли, най-великия си. Let's get it pares, pares, let's get it guerra, guerra. И 10 точки за най-доброто студио. Янко Ерцепа, Телезепа. Еша, еша. Шоу, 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 шоу.
поздравите продължават само за Маринка, за моя приятел лично и категорично. Ame tardote usemo continenti. Haide zare, zare, zare. Haide zare, cimpo pare. N-ai băruțianu cu momenti. Ame tardote usemo continenti. Haide zare, zare, zare. Haide zare, cimpo pare. Gasta, tati, gasta, parite ti pari, ja stiamo, volite ti coli, vai veliki asi, let's get it pares, pares, let's get it guerra, guerra, let's get it boda, boda, i samo sa zime. I te bataie tu govi Ca sparte maga pori Te oveu cu ghiali Ai boflori Te mamai cu tu govi Ca tarte maga pori Te oveu cu ghiali Ai boflori Zuraleta de star Bactale quiere estar Mi bori abili Mi dusha perdiri Zuraleta de star Bactale quiere estar Mi bori abili Колеги, айде продължаваме. Брат ми направо оригиналния ритъм, който е там от другата част, нали знаеш? Пристигат още пари за оркестъра. Продължаваме специално за всички гости.
Хайде гайдата на градушката! viebe da. Kupa mun viebe. Kupa mun viebe. Kupa mun viebe da. Kupa mun viebe. Da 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 da. Amsterdam plaza. De people's big casa. Pozdravite tasa. Za cała ta masa. Amsterdam plaza. Kaka Picasso. Facenti sete. Šte ser nas baša. Kupa mun viebe da. Kupa mun viebe. Kupa mun viebe.
Хубаво ни е бе, да. Хубаво ни бие бе. Дай. И така, колеги, динамика. Поздрави специално за юбиляра, който навършва 60 годинки. Още 60 да живее. Айде какауската гайда! Симачар! Симачар! Матарава! Акана! Симачар! Матарава! Акана! Айде, идите! Айде, Петко! Рак, цак! Симачар! Матарава! Акана! Айде, какаузи! Излагам се! Хоу! Колеги, 20 точки за водещия Янко Борисов, който не ги познава. Гагауза от Варвара, най-добрия гайдар Иван Рабадински. И сега, Иване, айде Румъния! Раз, два, три, шоу! Точно така, Мите. Айде за Чичо ми Петко и всички танцуващи! Айде, Чичо Илия, 10 точки за гайдара специално за Митака. И кючека продължава за юбиляра. Айде, Фадиев! Хоп! Мона Лиза! Ешаме, Мите! Шак!
podir bărbeșe, Tăpcă la treaba pățește, Imătă buda pieșe. De doi maciu mai treaba, Tam si zalubi, Bărbo no lube, Lubi go lubi, Păcne go zemak, Mai si zalubi, Drugo lube. Lubi go lubi, Păcne go zemak, Mai si zalubi, Drugo lube. Mai si zalubi, Drugo lube, Mane minaga, Mane na srce. Mări Beličku, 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 Mlada dobičko, Zapakava je Belička na nikovu buke more. Ljube Nikova, Nikova, da staneš ljubena vidiš, tvoji devojku mule, kak žalnu rebat za tebe. Marisano, biavasano, Kugarasa marita purasa, Kugarasa ta purasa, Kujamo mamarisista nama. Kugarasa, ta purasa, Kujamo mamarisista nama. Kujamo mamarisista nama. Kujamo mamarisa bene. Očite ti čurjašovi, kogo vidiš mri izganjaš go. Kogo vidiš izganjaš go, mene vidja mri izguri.
Да посрещнем прекрасната торта на нашия юбиляр, на нашия рожденик. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Честит рожден ден, честит рожден ден, честит рожден ден, Илия. Честит рожден ден на ден, честит рожден ден, Илия. Честит рожден ден, честит рожден ден. Happy birthday to you. Айде си минор, колеги. И честит рожден ден. Happy birthday to you. И милионер в евро. И всички екстри. Happy birthday, Happy birthday. Happy birthday, Лия. Айде, брат ми! За юбиляра специално! Yes, baby! И честит рожден ден! Happy birthday to you! И милионер в евро! И всички екстри! Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday, Антон Гюров. Happy birthday, за рожденика специално! Happy birthday, И така, колега, динамика, точно така. Ей, дойде момента, ама трябва да помоля някой да вземе тортата, да я закара до кухнята, Даш. Много ти благодаря. Точно така, Ванко. Да има ритъм, чалга, ние сме от ромски происход и без това не можем. За мен е чест да водя това уникално мероприятие. За моя Чичо Илия, който навършва 60 години. Камерите тук ли са? Супер, обичам ви. Студио Янко Ерцев. И що не се смей, искам мускули. Така че другия месец ще те видя пак. И сега идва ред на моята кака да подари рожденника. Дядо Илия подарява. Така започваме малко отзад напред сега. Да работят. 100 евро специално за Иво от неговия дядо. Айде, колега, дай един якючек. Еша! Рък, цак, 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 цак. Аки дел ми, Митко! И така, стигаме, Митко, че се измори. Точно така, рапи, цапи, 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 цапи. И още малко динамика. Още 100 евро за Алекс! За най-голямата внучка! И
Кючека продължава. Гайда! Хоп! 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 Айде, Алекс! И така, вите, чакай, че се изпоти да те забърша. Точно така. Сега, за малката Гери от дядо Илия. Още 100 евро точки. Иди, якичек. Айде, гагаузи! Хо! Айде, Ванко! Рак, цак, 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 цак. Гери, е тук сега един кючек. Айде, за дядо ти, давай. Ай, хо, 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 хо. Gagoza, baby! И сега, колеги, тихичко. Сега нашата традиция започна малко отзад напред. Роженика дарява първо внуците. Още малко динамика. Ако обичаш, колега, не се чувам каква е тая фалшива апаратура. Како, Ани, айде тук при нас, стига си ги броял, забравих да си взема машината от Царево. Аз я имам, между другото, трябваше да те я докарам за тази вечер. Гинче, ти имаш ли някаква джобна? Ти горката 5 евро нямаш като мене. Жива и здрава бъди, обичам те. И така, како, Ани, какво следва Чичо Илия? Аз докато не ги видя, не може така. Трябва да ги видя и тогава. Стоим така без музика. Не, без музика и така. Не, с ритъма, точно така. Докато дойде кака ми. И така става, гагаузи. Айде, иди, кюче, гагаузи! Хо! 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 И сега, колеги, тя ги преброила вече, помъчила се. 400 евро за Георги и Янито. По 200 евро. 200 за тебе. Така, дай да разделим малко. Без значение и 200 за тебе. Общо 400 евро. И гагауза свири! Ха! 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 Гагаузи. И сега още малко динамика. Тези и сега тук при мен камерите, къде са, не ги виждам моите момчета. 200 евро за Анито и 200 евро за моя Адаш Яшо. Общо 400 евро за младото семейство. И аплодисменти. И така, и сега кючека продължава. Айде, Адаш! Хоп! Хоп! Колеги, и сега, колеги, това беше мечтата на кака Ани, вместо да подари подаръци, понеже тя му дава доста подаръци. Всяка вечер си пиват ракийчица, говорят си филми, си гледат, обичат внуците. Тя е решила вместо да дари чичуми, тя дари на децата, защото е истинска баба. Аплодисменти за баба Ани. Обаче, вижте сега, остана очудена. Тя не знаеше. Любовта си казва всичко. Чакай, не бързай за целувка. Чичо, чакай, камерите тук ли са? Я да видим какво подарява на кака Ани. Той подарява златен пръстен за кака Ани. И сега заслужено една целувка горчиво. Чак. Шале, Чичо Илия! И така, колеги, достатъчно съм казал за баба Ани. Нека да видим
моя първи братовчет, най-големия, най-здравия, с какво ще дари неговия любим татко. И сега. Отива да взимат подаръци. Тогава... Ами ще изчакаме един ключек. Айде! Айде, Гери! И, колеги, и сега, ето го пръстена, може да го заснемеш, колега. Ето го, най-якия пръстен от Чичо Илия. И сега започваме от Алекс. Алекс е подготвил един специален подарък в Истанбул за дядо си. Предполагам, че е карикатура и точно е такава. Ето ги, чакай колега, чакай, ще я покажа да махна найлончето. Ето е карикатурата с най-якия Мерцедес от Алекс, която е поръчи в Турция. Заповедай. И сега, нека да видим и малката Гери какво ще подари на дядо си. Една голяма чанта с някакви големи подаръци. Гери, ще ми помогнеш ли? А това е един екип, уникален, от Испания специално. Няма да покажем горната част, така че нека да я покажем да се види. Зелена е, колега, да не се сърдиш. Аплодисменти за Алекс! Хайде, колеги! Шоу! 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 И така, най-големия Агата на Крушевец, моя братовчет Георги, дарява на татко си 300 евро с неговата съпруга. Моля, един якючек. Чак, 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 чак. И така, колеги. И сега, допреди малко беше най-големия, а сега е малко по-лудия, малко по-здравия и енергичния. Моя Адаш, само янковци да сме, най-лудите! Нека да видим сега той какво ще дари татко си. Ивайло първо. Добре. Вие знаете, Ивайло е обожател на дядо си. Той подарява един подарък. Айде, късайте двамата. Късай, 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 зей. Късай, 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 зей. И така, той е подготвил. Дай да видим и ние, и към камерата, и ние да видим, музикантите да видят. Една уникална картина. Дядо, обичам те. Подготвена е във Франция от Ивайло. Ето към хората да видят. Всичките. Подари я на дядо ти. Дай му я на дядо ти картината. И така. Това не е всичко. Той е подготвил един ваучер. Уикенд, събота и неделя за двама. Хотел Изворите, спа център. С лелеми да се къпете и да ползвате спа центъра. Ето да му го подариш, Иво. И сега един якичек. Айде за Иво! Шау! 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 И така, Гагаузи, леко, че се измори, направо те мисли и тебе. И идва най-голямата дума на Янко. 200 евро подарява от него и неговата съпруга. Бъди жив и здрав, казва, обичам те, татко. И ключека продължава за Янко. Шоу, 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 шоу. И така, колеги, динамика. Чакайте сега, нещо му хрумна на моя братовчет Георги и иска
50 евро. Сватовете от Равадиново изпращат. Не може да присъстват, защото са на работа. Нека да бъдат живи и здрави. Ако нямате други подаръци, благодаря ви, че бяхте час за 5 минути от нас. След малко ще продължим. А ти застани тук до мене или тук. Да, камерите те заснимат оттам, така че заповядай тук. И аз ще дойда при тебе, че обичам те. И сега, тук при нас нека да дойде нека тук при мен да заповяда мучето, батко му на Чичо Илия с неговата съпруга. Моля гайда за него! Колеги, неговия батко, малко по-динамика, подарява едно специално нещо за алкохол, а вътре дори има, колега снимай, сливова ракия 5 литра. Уникално, да се пива двамата всяка вечер, заповядай, вижте колко е сливова, жълта е. Така че един як кючек. Айде, за патката! И сега, понеже се измаря, колеги, динамика. Те освен, че и подаряват бъчвичката пълна с ракия и имат и едно яко послание, ще се опитам да го прочита, защото не си нося очилата. Малко по-тихо, Ванко, стига с тия баравани. Честит рожден ден на най-добрия брат. Желая ти от цялата си душа да си много здрав и щастлив. Не спирай да се бориш в живота. Нека късмета винаги да е с теб. Да жънеш успех след успех с каквото се захванеш. Обичаме те. Погледни само и посланието. За това послание още една гайда. Айде, колеги! Шоу! Колеги, понеже не са доволни само с това, те даряват и 50 евро, нека да бъдат живи и здрави. Така, и сега, кой ще ми казва тук кой да идва? Чичо, кой да поканим? Предполагам, най-добрия монтажник на видеонаблюдение на Build Correct, а именно баща ми от Царево, зет ми и аз естествено. Моите синове също, студио Янко Ерцев. Айде, колеги! И така, колеги, динамика. Сега, още малко. От моя татко и Веса даряват 60 евро, нека да бъдат живи и здрави. От моя зет Варвара и моята сестра даряват 100 евро, именно 200 стари лева български. Нека да бъдат живи и здрави. От мен и моята съпруга даряваме 100 евро. Нека да бъде жива и здрава жена ми. Малко така да поуслабне още малко, че ха-ха. Така, от моя син и моя колега студио Янко Ерцев и моята снаха и малкия Янко даряват 50 евро точки. Нека да бъдат живи и здрави. Янко, камерата по-надолу малко. И така, ще се научиш, граничарио. Айде един кючек. Сега, колеги, музиката да пътува в този сняг, така че мога да ги подкрепим и тях и колегите. Айде един кючек.
Айде за баща ми! Хо! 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 И така, колеги, стига, че ще кажат, че са моите хора, че пускам малко повечечко. Да заповяда Даниела, Милена, Милен, Тошко, с жена си тук при мене. Айде за Тошко от Факия! Еша бе, Тоше! Еша бе, Тоше! Шо! Шо! И сега! Давай, давай, давай! Още малко! 10 евро за гагауза! И така! Колеги, точно така! Лекичко, от кой ще започнем? От моя приятел Милен или от Даниела и Тошко? Предполагам, братовчетката Даниела. Тя и Тошко даряват 100 евро, нека да бъдат живи и здрави. Моя приятел Милен и братовчет дарява 100 евро. И внимавай, вечерта спиш без гасти. Виж какво става тук. Внимавай! Ти си от нашия жинч Ханджалдо. Така, един кючек за Милен! Чао! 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 И така, колеги, 20 точки за гагауза, за най-сладката гайда и кючека продължава. После да ги делим мите. И така, колеги, динамика. Много ви благодаря, Милене, ще се виждаме пак. Така че, сега, нека при мен да заповядат Пена, Минка, Кирито и моя Даш от Лозенец. Айде, колеги! Точно така! Рак, рак, сак, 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 сак. Охо, охо, охо. И така, 10 точки за гагауза, кючека продължава. Ох, вижте, лачолески, лачолески, лачолески. Чао, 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 чао. И така, колеги, динамика. 150 евро, още малко да се чувам, Ванко ще остана без глас. 150 евро от Пенка и моя Даша от Лозенец, нека да бъдат живи и здрави. И кючека продължава. Колеги, от Кирито и неговата съпруга даряват 50 евро точки, нека да бъдат живи и здрави. Айде още малко, кюче. Кире, Адаш, дай, дай. И сега. Чакай. Мале, той почна и да танцува. Майко мила. Ко става с тебе, бе? И така, нека при мен да заповяда любимия ми Чичо с голямото семейство. Пеко Таков от Царево, Данчо, Илийката, Иво, Стоян, най-големите. Той тук, бе. Сега, чуй малко. Трябва да се погрижиш така, ритъм да има, ритъм. Рак, цак. Айде, Чичо! Една голяма пара от Чичо ми!
Още една пара от Данчо за гагауза. От Илийката, още една голяма пара за гагауза. Елате насам. Колеги, динамика. Сега, още малко динамика. Да ви кажа, човека, който от 10 години вече не пие алкохол, дойде на себе си. Прави салати, мие чини, готви на жена си и прави само деца. Погледнете, 10 зета с 10, другите половината останаха, че автобуса закъсня. Той ми е моя любим Чичо. Нека да бъде жив и здрав. А няма да кажем сватовете. Ако дойдат сватовете, заведението няма ги вземе. Ако дойдат и сватовете, може да направите един юбилей сами без нас. И така, ще започнем от Чичо Петко. Чичо Петко, еврото му викат. Айде, Чичо, 100 евроточки от Чичо Петко и гайдата продължава. Колеги, 100 евроточки от Чичо Петко и Леля Златка. Така че кючека и за Леля Златка. Айде! И така, колеги, още малко динамика. Най-добрия майстор от Царево, неговия зет Стоян, той дарява 100 евроточки, естествено и моята въртовчетка Танчето. И кючека продължава. Шоу, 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 шоу. Иво, динамика. Иво, зъботехника от Царево, доктора, който оправя зъбите и моята братовчетка Натка даряват 100 евро. Чакайте така да ги обера. Кой е? Илийката, най-големия бригадир на фирма Мила. Той дарява не само Илийката, и моята братовчетка Анито, че 50 са нейните, знам, тя ми каза. 100 евроточки от нея и от него, нека да бъдат живи и здрави. Сега отивам при Айде, Никючек, айде! И така, колеги, от малкия Георги, от Шакер да сманги, от малкия Георги, големия татко Наско, голяма мама над Сиса, чакай, че си изложих, и малката принцеса те даряват на Чичугоро 100 евроточки и кючека продължава. И така, колеги, идват 100 евроточки от най-дългия маркуч, от Данчо Сондата. Ако нямате сонди, тук да знаете, той ги прави сондите, специална вода вади. Той и Надя даряват 100 евроточки. Нека да бъдат живи и здрави. И кючека продължава. Още има ли бе, Чичо Петко? Ай, кючек! Айде, кючек! Охо! Рек! Колеги, и сега, ако продължаваме да каним на Петко и другите деца, той ще ни свърши времето, така че Петре, стой до мене, обичам те. Данчо Ланица от Царево, най-големия Ланици, неговите деца Христо Зетя и Янко. Естествено и нашия зет от Варвара Цането. Един поздрав от Митко за Цането, Варвара. Ай!
така, колеги, динамика, само да ги събера парите и продължаваме. От Анчо Ланица и Какаме Минка даряват 100 евро. Нека да бъдат живи и здрави. Отиваме при големия зет Христо. Не го виждам. И Танчето. Къде е той? Там ли си? Внимавай. Ицо Аудито от Царево. Най-голямото Ауди. И Танчето даряват 100 евро точки. Колега, нека да бъдат живи и здрави. Оттам отиваме Варвара, Елеонора и Цането. Най-добрият пияч. Пияч, бе, само толкова. Набира естествено и Елеонора даряват 100 евро. И сега дойде момента, след малко, само да кажа нещо, знам, че ще има за гагагусто. Дойде и момента и да обявя нашия полицай от Царево, понеже станахме много янковци. Всичките сте кръстени май на мене. И ти, и големия Янко, аз съм Янко, още един малък Янко има и тук е една Яница. Всичките сме кръстени на дядо Янко, да бъдем живи и здрави. Той дарява 50 евро точки, нека да бъде жив и здрав. И кючека продължава за Цането! Айде како! И така, колеги, да беше жив дядо Янко и баба Станка, да видят колко янковци станахме по веригата. Това е друг въпрос. Чичо Илия, нека тук при мен да заповяда Чичо Петето, за него е свато, така че ще кажа Сашо, зет му да дойде тук, цялото семейство. Моля музика за Маринка. Колеги, 10 точки, като кажа 10 точки на младежи са важни. За гагаузето, изкара за горивото гагаузи и кючека продължава. Още 10 точки за гагаузето. Колеги, и сега дойде и 10 точки за студио Янко Ерцев. Дойде момента да кажа 70 евро точки от най-добрия бербер в Маринка и цяла Бургаска област. Освен това, той наистина вади зъбистия мускули, така че пазете се от него. Айде, ти си боксер, знам, аз тренираш. И неговата съпруга естествено. От Чичо ми 100 евро подарява на свата си, нека да бъдат живи и здрави. От Стоян и Диана, неговата половинка, нейната свакя дарават 60 евро. И какво за свири! Колеги, след малко ще продължите, защото имаме още гости, които трябва да посрещнем. Така Горичка с мъжа си и колегата Байрям и с жена си. Колеги, айде! За колегата Байрям специално я нещо турско. Колеги, Байрям
подарява, някой ако може да помогне како да видим какъв подарък подарява Байрам на неговия колега. Така, същото буренце, малко по-малко, обърнато на обратно, оттам тече водка. Пълно с водка за колегите. Него ще го ползвате там на камионите на работа. Така че, айде за буренцето един кючек! И сега, колеги, от Леля Горица и Чичо ми Тошко и Леля ми Горица даряват 50 евро точки. Нека да бъдат живи и здрави и гайдата продължава. Ама той не играе. Айде малко ли? А така! Охо! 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 Шоу! Шоу! И така, много ви благодаря. Колеги, по-тихичко държите ритъма, пак ще се видим, а утре вие ще се видите в Царево с колегата, така че ще ползвате бъчвата в Царево. И така, нека при мен да запоядат. Кой ще запояда при мен? Ко стана? И сега, нека тук при мен да заповядат, ние сме понеже много роднини и не знаем, бъдещите сватове на Георги, Ангелина и Янчо, моя Адаш. Нека да заповядат тук при мен. Айде! Охо! И така, колеги, динамика. Между другото, аз ви познавам бъдеще сватове, така че, за да вземете нашата дъщеря, няма да давате по 50 евро, като дойде време ще ви взема по 150 на всяка минута. Взимате най-красивата булка, аз ще бъда там, трудно ще вземете. За сватовете специално и 50 евро! Айде, колеги! Шоу! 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 И така, колеги, ако има някой изтърван, ама явно няма, така като виждам, сега ще ви кажа и една нова мода в Крушовец. Сега музикантите трябва да дойдат да даряват. Ми не става иначе. Да дойде Окакаузи, Окажо, за да засвири кайда кичек. Айде, Какаузи! О, Куркия се притесни! Обичам те! Айде всички тука! При Чичо Горо, който го уважава! Петко! Ела, двамата с тебе, айде! И Чичо ми Горо! Дай по-смело! Чак! Пусти малко акордеон, Ванко! И малко акордеон ще стане хубаво! Айде, Какаузи, дай ритъм!
Може ли козари? Кючека на козари. Кючека на козари. Кючека на козари за Чичо Петко, за братята и за Илия рожденика. Айде какаузи. Оригинално, оригинално.